Ще си миеш ли? Айде измий си ръцете. Ами айде още малко навътре, ладе. За малко... Ооо! Спасителният балон го пусна. Какво стана? А? Изми ли си ръчичките? Не много. Елай на тук да си измиеш, хайде. Още малко трябва да дойдеш. Оп, сега вече може да ги миеш, хайде ми. Какво стана? Чекам всеки момент залитане. Ще миеш ли ръцички? Хайде наведи се да ги измиеш. И другата? И ако загубя мамо? Ма спадаме мозки, бо! Изми се! Изми се! Какво, мамо? Да те вземе, тате! Чакай, мамо. Какво стана мозки, бо? И дайте се едно тук. Виж къде са милички. Нека да ме И сега вече... Хубаво ли е, мамо? Хубаво ли? Бати има лейка, да.